Тук съм с Сесил Дюран, която тази вечер не само ще представи своята модна колекция, но и ще има специален перформанс. Как се чувстваш? Част от Summer Fashion Weekend? Е страхотно! Как да се чувствам? Това е най-красивото нещо, което съм преживявала последно време, защото имаме сцена. Сцената е нещо, което обожавам. Имаме море, а морето просто ме прави да летя. И всичко е някак комбинирано. Аромата, мириса на море, просто съчетано с музика, мода. Всичко това ме изпълва с желание за полет. А да ни кажеш като дизайнер и изпълнител, какво според теб е общото между музиката и модата? Изкуство е това. Това е цялата творческа енергия, която можеш да изкараш от себе си и да я съчетаеш. При мен е така. То е просто едно цяло. И когато имаме две неща, толкова вдъхновяващи ме, чувството, което може да изпълни един такъв артист, просто е неописуемо. Не мога да го опиша с думи. Да съчетая тези две мои любими неща. И като сложим и третото море, просто става супер. Така че тази вечер е моя. И с лятната колекция, която ще представя, бански костюми. Това е нещо, което аз обожавам още преди години, когато с моя съпруг отиваме на плаж. Той си мисля като всички останали хора, че отиването на плаж е нещо супер небрежно. И когато започна да забелязва аз какво правя преди плаж, той казва: добре, защо го правиш всичко това? Къде отиваме? Аз казвам, че просто отиването на плаж трябва да има стил. Не мога да отида така, сякаш въобще не ми пука нито за плажа, нито за морето, нито за хората, които ще ме видят и за самото ми преживяване. Всичко трябва да е абсолютен стил. Той тогава разбра какво специално нещо в модата са плажните облекла. Така че вие ще видите моята колекция тази вечер.